И какво са хора, аз съм Netchor и днеска, както гледате, това е Overwatch, това е епизод 1 и тук някакъв хакер, който е, мислят го за хакер и да. Така, включил съм той като X-Ray, бре, той сега умира, добре. Да увидим всяко ще направи. Тук гледа няма никой. What? Той загрявка ли е какво е? А да, той още загрявката. То се опитва нонскоп да го... Оби. Той е много нещо го... Много бързо успя да го види. Мисъл... Той само излиза в една Америка към него. Сега да гледаме. Уцелен своя. Сега знае, че няма никой. И почват. И сега почват вече. Добре. Сега почнаха и да им кошна направи. На АТО е. Знай, знай, че има горе. Не, там не знаеш, често казвам, не знаеш. О, той е го взима. И той е го взима. И той е го взима с глава. Да. То се с 5-7 и са малко стявка силно включва хака, не знам. Е. Ще оти на Ася. Е, той как... Добре, сега ще... Ехе, ето и вече... Вижда пръстените. Пусна е как. Да. Да. И да. Вижда пръстените.
Стреля. Ето е сега излезе. Стреля през смока. Да, бе, да, той знаеш и... че е там. То сме лаухак. Или там как се казва. Лоухак. Добре, на 12 кръфе. Да, да. Добре. Според мен има лоухак. И... или там както са кака. Мисля, не знам точно от тели го. Точно... лоу ли са кака, или там като са кака. Но вижда през стените. Колко? 8-0 е тоя. Ето е, ето е, как го знаеш. Как го знаеш. Той дори не се е показвал, че да... че да го види. Просто е лоухак. Ето е, ето е. Той е същия. Ей го, знае, че пак има там някой. Ехе, ти си мас хиляда. Добре. Добре. 4-1. За отбора с хака. Той е 9 или 10 0, 12 0. Добре. Добре, уби го с глава. Според мен I'm hack няма, има само wow hack. Ето, знае, че е там и нарочно стрелям. Дъп. Просто знае, че е там. Извинете ме. И да. Той видя, че е там. В смисъл не, че видя, ми знаеш и... просто е лоухак. Да, 14-0 и един асист има. Сега през смока, ако го уби. А, мисля, че през смока ни шнап. Е, ето, ето, значи... значи е там. Ей, не успя го уби. То с колко стана? 14-0. И само момент. Ехе. Той с глава. Ммм.
Ето губиха. Ето пак губиха. И... Добре. Значи, айм... Хак няма. Лоу хак има. Тука... Грифинг не. Да. И той според мен мисля, че беше лоу хак. И да. Ако искате още клипчета на CSGO Overwatch, може да харесвате, коментирате и това беше от мене. Чао!